край момента. Колко ще ни струва, ако ни се наложи да посетим пък лекарски кабинет на морето? Тази тема периодично, особено на прага на летния сезон, опитваме се да ви информираме за това. Летния сезон вече е открит на морските ни курорти и този въпрос отново излиза на дневен ред. Цеца Алексова ще ни каже повече заедно с нейния събеседник. Цеци, здравей! Здравей, Лори, аз и доктор Светослав Тодоров ще се опитаме по-скоро да дадем съвети как да ни излезе солено медицинското обслужване, докато сме на почивка. Доктор Тодоров, знаем, че голяма част от българите тепърва започват да идват на морето. Кажете ми, моля ви, какъв е алгоритъмът, така че ако ни се наложи да ползваме медицинска помощ, в един момент тя да ни излезе по-скъп, отколкото самата почивка. Добро утро на вас и вашите зрители. Първо бих искал да кажа, че най-редното нещо, когато пациент, човек изпадне в спешно състояние, да позвани на 112. Там има медицински диспетчери, съответно, които при проблем с здравословното състояние биха пренасочили обаждането към Центъра за спешна медицинска помощ, където вече 24 часа в денонощието има медицинско лице, което да даде преките съвети какво да направим, за да не настъпи усложнение. И може би тук е добре да разграничим двете много важни състояния, спешна помощ и този, който изпада в спешно състояние, и неотложната медицинска помощ. Спешната помощ е такава, която при липсата на намеса адекватна от медицинско лице би довела до физиологично и морфологично увреждане на орган, система и е живото застрашаващ. Докато при неотложната медицинска помощ, там имаме срочност на действие. Тоест при едно леко завишено артериално налягане вследствие повишените температури, атмосферните температури, това е неотложно състояние, особено ако пациента е хипертоник с високо кръвно налягане. Тоест той трябва да посети един медицински център, на първо място да изпие хапчето си за артериално налягане. Това със сигурност не е спешно състояние. Не би могло да доведе до живото застрашаващото състояние. Разбира се, трябва да се проследява адекватно. Така че съветът ми е на първо място да се позвани на 112 и да се дадат и да се следват техните съвети. Така или иначе, имаме така наречената здравноосигурителна книжка, синята. Ако тя не е, тя е в нас и тръгнем в медицински център, тя по някакъв начин ще ни помогне ли да не ни вземат сериозна сума? Медицинските центрове са обект за оказване на неотложната помощ. Тоест, пациента, да речем, ако от София е на почивка в Слънчебряк или в Бургас, тази синя здравноосигурителна книжка ще покаже, че той е здравно осигурен. Но той, като си каже ЕГН-то, всеки един медицински център разполага с сървър, който да провери дали той е осигурен или не. Така че той, медицинският център, нямайки договор с здравната каса или нямайки договор с неговия личен лекар, отново ще се наложи да си заплати съответния пациент за оказаната медицинска помощ. Важното е това, което бих посъветвал самите пациенти, е да се оглеждат в какъв медицински център влизат, да се оглеждат на видно място, трябва да има ценоразпис и да прецени дали има възможността да получи именно тази адекватна неотложна помощ в дадения медицински център. Колко е стандартно един медицински преглед при специалист, когато говорим за заплащане, тъй като, да кажем, нашият личен лекар няма договор с медицински център? Здравно осигуреното лице, мога да дам конкретни цени за неотложния център в нашата болница. Здравно осигуреното лице, чийто личен лекар няма сключен договор, заплаща 30 лева, а неосигуреното лице заплаща 60 лева. Голяма част от сигналите, които получаваме през летния сезон, са за такива медицински центрове частни, които ни препращат към други частни болници или пък се налага да ползваме частна линейка и в един момент сумата е надхвърляла понякога 1000 лева. Виждали сме такива случаи. Как там да избираме? Ами бих казал, че всички са български граждани, да обърнат внимание на това кой ги лекува. Линейките на ЦСМП са еднообразни, те трябва да знаят в каква линейка се качват, да я разпознаят и да отидат, бих съветвал, в лечебно заведение, в което наистина ще се окаже адекватната медицинска помощ, държавната медицинска помощ. Всеки има право на тази помощ. Разбира се, когато говорим за спешното състояние, тя е безплатна. Да обърнем внимание на така наречените застраховки, които при пътуване много често ние си правим в чужбина. Идвайки на морето, можем ли да направим такава и тя доколко ще ни е от полза? Може да се направи допълнителна застраховка. Там вече е въпрос на брокерите да се види с какви условия се сключва тази застраховка. Всеки, който получи такава неотложна помощ, би следвало да потърси своите документи, касова бележка, фактура, ако се бъде издадена, и след това по надлежния ред да получи парите си обратно.
и да ви върна към спешната и неотложната помощ, да кажем кои са спешни или по-скоро неотложните състояния, които наистина са за живото застрашаващи и при които наистина трябва да търсим. Спешно състояние ще бъде всяко едно лице, което е пострадало при пътно-транспортно происшествие, при даден инцидент с травматичен момент, който се е случил. Там, разбира се, ще се обадим на 112. То ще постъпи в спешно отделение и не говорим за никакво заплащане в случая. Но когато някой получи слънчева алергия, когато някой получи лека алергична реакция, когато някой получи особено характерни са за децата в летния сезон летните вируси, т.е. гадене, повръщане в началните си етапи и симптомите, които се развиват, то е обект на неотложната медицинска помощ. Така че бих апелирал и всеки да бъде много добре ангажиран към собственото си здраве, да не се излага на прекомерната слънчева светлина, да не прекаляваме с алкохола, с увеселителните райски газове за децата, бих казал, които се използват и са характерни по Черноморието. И човек да носи само отговорност за собственото здраве и собственото поведение, за да не се налага да постъпва в медицинско лечебно заведение съответно. При неразположение, в което притеснява, да кажем, родителите за едно дете, кое е по-удачно да позвънят на телефон 112 и детето да бъде транспортирано до спешно отделение с линейка или да го доведат те тук на място? При неразположение, освен 112, аз все пак искам да напомня, че всяко лице има и личен лекар. Те са на разположение 24 часа, така че може да се обърнем към личния лекар и той да ни даде правилните съвети. Но ако са почиващи? Ако са почиващи, техния личен лекар също разполагаме всеки един с номера, GSM номера и може да получим съветите от него. Ако са почиващи, на 112 ще получат адекватните съвети според мен. Така или иначе, особено при децата трябва да се обърне внимание, че спешното състояние много бързо може да настъпи, така че да не се подценяват. Децата бързо се дехидратират, те реагират по различен начин на различните увреждащи здравето състояния, така че при тях с особено внимание. За деца също ли родителите трябва да заплатят такса за посещение при специалист или има възрастова граница, до която децата са безплатно преглеждани? До едногодишна възраст те попадат в спешно отделение, така или иначе, и там не се заплаща. В медицинските центрове, говоря за болнично лечебно заведение, в медицинските центрове това е избор на самия медицински център, дали разполага с педиатър. Общо взето всеки, който влезе в медицински център, говорим на български език, може да попита какви са условията и да прецени дали има възможността. Много ми благодаря, доктор Тодоров, за този разговор. Мисля, че успяхме да очертаем най-важните стъпки, най-важния алгоритъм за това, ако сме на морето, как да стигнем до медицинска помощ, без това да ни се отрази сериозно на бюджета. Благодарим ти, Цеци, и на теб за тази информация. Имайте го предвид всичко това, уважаеми зрители, за да не ни пострада наистина бюджета, когато отидем на лятна почивка.